Какво би казала Нивка Бебе като градивна критика? Като градивна критика да се оправя дикцията малко. Дикцията да се оправи и да почне да тренира по-сериозно, защото... Стига, изглеждаш много добре. Да ти кажа, честно, доста хора ми казват, че без значение колко килограма съм, аз имам тук някакъв чар. Ама нали знаеш, така като не се чувстваш добре ти, това е драмата. Добре, кажи ми би ли се захванала, защото аз знам, че имаш една по-фолк песен, да. Би ли се захванала по-сериозно с това да развиеш по-фолк кариера? Не. Просто си го направила така. Защо? Защото по-фолка е една от най-разпространената музика в България. И за мен има хора като тебе, хора като Галена, като Диона Шака, като Джена, като... Всичките хора, които се занимават с това, те държат едно ниво. Има някакви хора, които са на малко по-ниско ниво, но те също си крепат нагоре. Аз не мога да поддържам такова ниво. И не бих си позволила да отделям толкова голяма част от бюджета ми, за да мога да вкарвам в песни, в които аз не съм достатъчно силна. Тоест не виждаш релевантност и резон в това нещо. Аз не съм адекватна там. Аз не съм конкурентно способна. При положение, че аз може да чувам някакви неща, може да имам някакъв музикален слух, мога да ти кажа, тази песен ще стане или няма стане, нали? Но чак да тръгна да пея, да правя, всеки трябва да се знае геола.